Ама коле пицака, кой ти каза, че ще влезе през вратата? Ей! Прави времето, не харча, живота е игра, открива себе си играча. Здравейте, приятели, аз съм Слави, а вие сте с един различен анбоксинг и ревю епизод. Днес ще разгледаме уникална караоке колона на Zephyr, все така любезно предоставена ни от нашите партньори Sapir Shop. Сега, хора, още като дойде, се стреснах заради големия дисплей, който виждате, и си казах, бред, нещо са объркали и са ми изпратили телевизор, но не, всъщност дисплеят е половината от тази колона, а отдолу са разположени говорителите. Сега, за какво ще служи той? Естествено, за следене на текста, може би, снимки, видеа и още много други неща, но нека да се захващаме и да разопаковаме тази кутия. Първо да, ето тук има характеристики на няколко езика, сега ще прочетем най-важните неща. Акумулаторна тонколона, т.е. тя ще е и активна, и акумулаторна. Характеристики, цифров TV вход. Забележете, цифров TV вход, това означава, че ще може да гледате телевизия на този екран тук. Така, имаме два безжични микрофона включени в комплекта, това е супер. USB TF, FM и Bluetooth функции. То ще има и радио, USB може да се свържете и чрез Bluetooth, което на практика безгранични възможности ви дава. Дистанционно е включено 8 инчов, това са 20 см субвуфер, което също предполага бая здрав звук. LED екран, 15 инчов. Здрава дръжка и колела, то ще е лесна за пренасене и захранване батерия 12 В, 4,5 ампер часа. Всичко изглежда много добре, аз обаче си отварям, защото нямам търпение да ви надникна какво има вътре. Сега, както и от другата страна. Опаковане е здраво, както винаги, за това голям кашон, виждате, изправен съм пред вас, защото не мога да седна и да го събера в кадър. Затова съм прав и ще разопаковаме. Ето така. Сега, махаме това. Всичко е окей. Ще наклоня към вас, да може да виждате какво има вътре. И така, започваме с... не само Quick Start Guides. Имаме и дистанционното, както и книжки. Оставам ги тук пред мен. И някакво колелце. Тук какво имаме? Тук имаме... адаптор. Това е за връзване с тока. Хайде да го отворим, да видим колко е голям, защото е интересно също. Ето го, стандартен адаптор, който е с конектор отзад за връзване с тока. Така, тук свършихме с нещата отгоре, затова махаме стереопора и най-накрая колонката. Колонката, защото аз съм свикнал на малките Bluetooth устройства, ако сте гледали HomePod-а, но това си е цяла колона, хора. Сега няма да ми е лесно така, затова ще наклониме още. Хем за ваше, хем за мое улеснение. Оставяме отгоре тези неща. Чакайте, че тук пак лаптоп, всички неща съм сетъпнал. И за първи път вадим от кутията. Гледай колко е голяма. Така. Добре. Ще махна този... Това не е стереопор, нещо като донапрен. И кутията също я разкарваме. Колкото и да е голяма и интересна и да пише много неща на нея, трябва да си ходи празна и без това. Сега, дайте да видим какво се случва тук. Откъде да отворим, значи отдолу. Да. Отдолу и сега ще махнем предпазното найлонче. Ще шуми на микрофона, съжалявам много. Това винаги с анбоксингите, особено когато имаме продукти с такива шумящи материи. Затова... Та-да! Дисплея още по-голям на живо, отколкото си го представях, хора. Естествено, най-лончето трябва да се махне, част от unboxing experience-а. И ето я колоната за първи път. Първите ми впечатления, знаете за какво става въпрос? Огромен дисплей, тук са говорителите. Отгоре имаме сумати копчета, врътки, тук имаме също някакви неща, интересно. Добре, оп. Така, не знам дали дисплея е тъч, все още предстои да видим. Хайде да видим отзад какво става. Дръжката, като куфърче ще може да се носите. Ето ги и микрофоните. Това е единия, отдолу е синичък, другия е червен. Сравнително леки са, но имайте предвид, че са без батерии. Те сигурно ще се захранват с... Ето така да видим. Да, са стандартни. Два пъти батерии, като гледам.
Така, затваряме ги и тях. Имаме мют копче, което е много удобно, когато примерно сте вокал двоен, дуетче, и един трябва да се спре микрофона, за да не шуми на другия, ако има някакво хубаво соло. Та така, ето го и другия, червен, както казах. Да видим нещо друго, да не съм изпуснал on-off бутона, много важен, червен бутон отзад. Това сигурно ще стартира батерията, няма ток. Ще трябва да я заредим. Да. А, не! Бутна се, хора, бутна се, ядем дали е тъч. Не. Не е тъч. Та, вижте дисплея колко е голям, аз направо не мога да повярвам. Тук имаме Volume, Music, сега тепърва ще трябва да разучавам какво става въпрос. Отгоре са всички ходове, между другото, чакайте напълно да видите. Сега, имаме за външен микрофон с жак, имаме USB, то е тук, AV in out, тук се зарежда, предполагам, странно, що е отгоре. Има и за TF карта и всички тези копчета, които управлявате нещата. Сега, примерно, има бутон Echo, а не, Echo-то е горе, това не е бутон, има Return, така че меню има. Не знам как се управлява все още, дали нагоре-надолу, но това ще го различавам в последствие. Важното е, че дисплея е наистина голям. Показва ви индикатора за батерията горе, в момента имаме 4 черти от 5, което е супер. Да, ще разглеждаме неща. Има функция рекорд, т.е. ще може да пеете и да се записвате, да си запишете парчето. Телевизията, експлорера, камън и другите неща. Сега, просто те... бас и требъл тук настройките, волюм, разбира се. Всичко е на лице, ще трябва само да разуча как се работи с нея, а вие останете с ревюто. Всички сме виждали големи и малки караоке колони, с които може да вземете партито със себе си. През ефир обаче имаме една много сериозна иновация и това е дисплеят. Започваме по традиция с дизайна на самата колона, който определено е футуристичен. Огромният 15-инчов LED екран е леко наклонен нагоре за по-добра видимост, а мощните колони са под него. В горната страна имате цял набор от копчета, с които може да контролирате всяка една функция. Тон колоната разполага и с акумулаторна батерия и благодарение на нея можете да си я носите навън и да пренесете купона на открито. Има и дръжка и колелца, с които лесно може да я предвижвате със себе си. Чрез дистанционното управление можете да управлявате тази колона от разстояние, без да се налага да ходите до нея всеки път. Сега минаваме на още по-якото. На този голям дисплей ще може да гледате и телевизия. Колоната разполага с дигитален TV тунер, така че единствено ще трябва да подсигурите антена или кабел, след което тя автоматично ще настрои всички налични канали. Отделно на дисплея ще може да следите текстовете на песните, да гледате снимки и видеа и още куп други неща, като заряда на батерията и преференциите, които сте избрали. Минаваме към техническите характеристики. Zephyr разполага с два 3-инчови говорителя за високите честоти и един 8-инчов субвуфер за ниските. Батерията, както вече споменах, е 4,5 ампер часа, което си е доста, но не забравяйте, че има и дисплей, който трябва да захранва. Също в комплекта са включени и два микрофона. Всеки от тях работи с по две батерии. Текстовите файлове, които може да възпроизвежда, са текст, LRC и e-book. Знаете, че аз в видеата си не обичам да пускам музика през колоните, защото те отиват в микрофона, програми, мачкат се в YouTube и накрая ще го гледате така или иначе от мобилно устройство, но личното мнение за звука на тази колона е, че е доста силен. Можете да я свържете с различни устройства, лаптопи, смартфони, таблети и много други посредством Bluetooth. Отделно си има USB порт и слот за TF карта. Става дори да си пуснете през флашка някои от неделните ни топ класации или филмче, ако сте си свалили, субтитрите също вървят. Една много готина функция, свързана с караокето, е така нареченото премахване на вокалите от песни, които са пускани от USB или от картата памет. Отново препоръчвам да си сваляте инструменталите, но ако не са ви налични, и тази функция трак ще свърши работа. Стигаме до финансовата част и от Zephyr Shop са ви подготвили една супер яка изненада за тази колона. Само сега може да си закупите тази колона с цели 60 лева отстъпка. Трябва да въведете промокода CLASS60, след като я добавите в количката. Естествено, линк има в описанието. Побързайте, ако искате да си правите партита, че бройките са ограничени.
И така, приятели, ако ви е харесало днешното ревю, не забравяйте да му оставите по един лайк и да се абонирате за канала ни за още такива ревюта. Отново до 100 година, YouTube Argentina, пази се! Иска да бъдем заедно, само че гледам, че леко е вкисната. Не знаех, че мога да има по-гадни неща от косата на инстанта. О,